този разговор пада маската от лицето на ГЕРБ, което се опитваше, конкретно на господин Борисов, който се опитваше да ни убеди през последните малко повече от 10 години, в които е част от българския публичен живот и политическия живот в страната, че неговото минало от 90-те години е забравено. Очевидно не е забравено. ГЕРБ управлява държавата по-мафиотски, без никакво отношение към институции, правомощия, закони. Всичко е на принципа на мафията. Ти на мен, аз на теб и как заедно да смачкаме едно наказателно производство. В този разговор има достатъчно доказателства за извършено престъпление срещу правосъдието и той трябва да бъде изключително бързо и ефективно разследван. Призоваваме господин Борисов да се откаже от имунитета, който има като кандидат за народен представител, за да може това разследване да бъде максимално ефективно. Политиката не е мафиотска уговорка между един и друг клан. Поне не според мен. Поне не според нас. Много е удобно да се говори за това, кой го е поръчал, вместо за това да се запита фронтално. Казал ли сте го? Казал ли сте го, господин Борисов? Казал ли сте го, господин Найденов? Казал ли сте го, господин Кокинов? Това е въпросът. Иначе за цялата серия от въпроси, част от които и вие задавате, ще се намери отговор. Но първият отговор, който ни дължат е: вярно ли е това, което казвате? Наистина ли сте го казали? Надявам се да не излъжат отново. Защото действително списъка на престъпления против правосъдието, които са извършили, е страшно дълъг. Това е първият въпрос. Тези, които говорят по начина, по който ги чухме, те ще се изпобият един друг. Така става между повечето кланове. Има омерта да не се издават, после обаче някой, за да се спаси, издава другия. Знаете ли, между прочим, че днес е годишнина от Чернобил? Това е радиацията. Това е радиацията. От тук нататък радиацията ще я дишаме и ще я поглъщаме десетилетия наред.